утро. Вие сте с единствената здравна телевизия в българския ефир Код Health TV. Това е сутрешното предаване Healthy Morning. Добро утро и от мен. В студиото е доктор Мариана Мандаджиева, специалист по алергология. Ще говорим по темата трябва ли да се ваксинираме срещу COVID-19, ако имаме алергия и зачестиха ли студовите алергии в началото на зимния сезон. Добро утро. Добро утро. Здравейте, доктор Мандаджиева. Как сте? Благодаря. Добре. Ще започнем директно с темата COVID и алергиите, защото знаете, в последните седмици много се говори за това. В Англия, в Испания предупредиха, както и в България, да не се ваксинират хора с тежки алергии. Вече има ли достатъчно доказателства обаче в научната общност, че все пак алергиите са безвредни, дори за хората с алергии? Още на втория ден след започване на кампанията за ваксиниране в Англия бяха регистрирани 3 случая на алергична реакция след поставяне на ваксината. При 2 от тях се касае за тежка алергична реакция анафилаксия, овладяна с приложение на адреналин, а третия случай с по-леко протичане. И трите случая се подозира реакция към едно от помощните вещества във ваксината, полиетилен гликол. Това е вещество, което всъщност допринася за въвеждане на активното вещество в клетката. И присъства не само във ваксините, то е може да се открие в много други медикаменти от различни структурни групи, като например пеницилин, кортикостероиди за венозно приложение, каквито са депо-кортикостероидните препарати, и в много лаксативи, където се съдържа в 30% от състава на лекарството, и не на последно място в много антиацидни медикаменти, каквито са лекарствата за лечение на язва, на гастрит и на гастроезофагиална рефлуксна болест, които пациентите приемат с години без да са податливи на алергични реакции. Всъщност риска от алергия при пациентите, страдащи от алергични заболявания, за приложение на ваксина за COVID не съществува на практика, с изключение на една определена категория пациенти. Нито пациентите с бронхиална астма, с уртикария, с алергичен риница, с атопичен дерматит и хранителна алергия, нито от тези пациенти не се поставят в риск при приложение на ваксината. Единствено пациентите, страдащи от медикаментозна алергия, с данни за тежки системни алергични реакции, то няколко, към различни структурни групи лекарства. Това е единствената категория пациенти, които трябва да, не, при които не бива да бъде поставена ваксината за COVID. Бихте ли обяснила какво представляват тежките алергии? Тежките алергии са обикновено от бърз тип алергични реакции, от първи тип имунологичен тип алергични реакции, и протичат бързо, няколко минути до 2 до 4 часа след поставяне и след приемане на медикамента, или съответно след среща с съответния алерген. Това са алергични реакции, които започват така в началото може би леко, може да започнат леко, но да прогресират към живото застрашаващо състояние. Първите симптоми са уртикариален обрив, оток, ангажиращ меките тъкани на лицето, дихател на гърлото, на ларингса, които затрудняват неимоверно дишането. Може да се прибави бронхиална обструкция с различна степен на нарушение на съзнанието, неврологична симптоматика, като болки в кръста и гърба, хемодинамични нарушения, участяване на пулса и драматично спадане на кръвното налягане. Вие следите ли вакцинацията към момента на територията на нашата страна? Все още тя е сред медиците, но все пак имате ли информация за хора, които са проявили по-различни странични ефекти или някаква алергична реакция, освен това, което всички ваши колеги казват, стандартните случаи след вакцина, каквато и да е тя? За сега няма съобщени случаи на алергични реакции в България, и сред моите познати и колеги, на които е поставена ваксината, не съм така чула за алергични реакции.
и изобщо за някакви по-различни странични ефекти от съобщаваните в кратката характеристика на продукта и на практика от по-голямата кампания в Англия. Може ли да се говори за групи според вас, които са застрашени? От приложение на ваксината? Да. Единствено, отново повтарям, пациентите с тежка медикаментозна алергия, с няколко случая на тежки алергични реакции от различни медикаменти, от различни групи. А като казваме за групи, може би беше съобщено в началото да се изчака с вакцинирането на бременните жени, например. Какво ще кажете за това? При бременните жени, разбира се, както при всеки медикамент, съществуват, те са в групата противопоказания за приложение на ваксини и на повечето медикаменти. На този етап наистина, но все пак след време, може би, ще се прецени съотношението полза-риск за бременните жени при необходимостта от приложение на ваксина. Може би трябва някакви предварителни изследвания, предварителни тестове да се правят? За съжаление, не е възможно на този етап това, тъй като кожно-алергичните проби с полиетилен гликол в някои случаи дават тежки алергични реакции и не се препоръчва да се прилагат. В ход са инвитро, разработване на инвитро тестове за доказване на алергия към полиетилен гликол. Какво се случва, ако човек има алергия, но все още не подозира за нея? Има ли такива случаи? Има такива случаи. Разбира се, пациентите най-напред това питат. Защо именно сега получавам на тази възраст алергия, като винаги съм приемала аспирин или пък съм консумирал тази храна. Винаги алергичната реакция за първи път и на една година, и на 70 години, като много е важно присъствието на кофактори при тежките алергични реакции. Това са физическо натоварване, консумация на храни заедно с медикаменти, на различни комбинацията на различни видове храни, състоянието на организма, физическото натоварване, стреса, изтощението, недоспиването. Един от факторите, които допринасят най-много за тежка алергична реакция към храна или към медикамент, това се оказва, че е недоспиването. Приемането на храна или медикамент непосредствено след тежко физическо натоварване, например аспирин след фитнес или след бягане на големи разстояния, може да наистина да бъде причина за тежка алергична реакция. Затова търсенето на провокиращия фактор и на алергена при тежките системни алергични реакции е трудно и трябва да бъде съобразено с много фактори, с добро разпитване на пациента, с понякога трудно, дори след време може да се установи провокиращия алерген и провокиращия фактор. Какъв е процента на българите, които проявяват алергии? Този въпрос е малко труден, тъй като в България няма актуални на статистика на процента на алергичните заболявания. Изобщо статистиките в медицината са едно скъпо мероприятие, но последните данни от 2011 година, уеб-базирани данни, са за 39% на алергичния ринит, около 14% за бронхиална астма и 17-18% за атопичния дерматит. Това, което казахте преди малко, алергична реакция, например при приемане на медикамент след тежко физическо натоварване, означава ли това, че при този човек се създава алергична реакция еднократно или тя ще продължи във времето и обикновено подценяват ли се тези проблеми? Това е един много сложен въпрос. Трябва да се уточни алергичната предиспозиция на пациента, атопичната предиспозиция на пациента, склонността да произвежда антитела към различни алергени. Също така придружаващи заболявания, дори професията на пациента, дали е изложен на провокиращи, вредни алергизиращи фактори.
това диагностиката на алергичните заболявания, когато, особено когато са внезапни и се случват тежките алергични реакции, за първи път е много сложна, така, сложен процес. Наличието на възпалителни маркери на възпаление в организма, една започваща вирусна инфекция, също може да бъде предразполагащ фактор за тежка алергична реакция. А какъв е начинът да се различи алергичната реакция от страничния ефект? Алергичната реакция не е трудно да бъде разграничена от страничния ефект, защото алергичните реакции протичат по имунен механизъм. Доброто познаване на имунния механизъм на алергичните реакции позволява те да бъдат класифицирани. Именно това са 4 типа имунологични реакции, като най-чести са първи тип от бърз тип алергични реакции с производство на ИГ антитела, които съответно могат лесно да бъдат диагностицирани посредством кожни тестове или лабораторни инвитро тестове. Това са бързите алергични реакции, които настъпват минути до часове. Това е ориентация за алергична реакция. Настъпват бързо, с обрив, с отток на тъканите, наличие на сърбеж. Сърбеж е така характерен за алергичните реакции. Също от забавен тип алергични реакции се наблюдават при приложението на ваксини. Това са реакции на мястото на обрива, на мястото на приложение на ваксината. Обикновено са екзематозен тип реакции или пък локализиран, инфилтрирано възпаление с зачервяване, с болезненост на кожата. По-скоро парене, отколкото наличие на сърбеж. Сега ви връщам 5 години назад. Българското дружество по алергология алармира през 2015 година, че до 2020 поне 50% от европейците ще имат някаква алергия. Това случи ли се 2020 мина? Така ли е наистина? Толкова ли е стряскаща статистиката? И отново ще ви попитам, подценяваме ли понякога този проблем? Както в България, така и в европейски мащаб. Малко по-различно е. 2016 година Европейската академия по алергология и клинична имунология оповести това предсказание, но за 2025 година ще бъдат засегнати 50% от европейците от алергични заболявания. Ще страдат от алергични заболявания. Имаме още няколко години, но този времеви прозорец не е успокояващ, защото темповете на нарастване на алергичните заболявания са драматични. Например, в Англия 2012 година е отчетено за 20 годишен период назад увеличаване на прием поради тежки алергични, анафилактични състояния, алергични състояния с 615%. Ние наистина трябва да се тревожим, за да можем да променим. Сега е момента да предприемем мерки за намаляване на вероятността тези цифри да се сбъднат. Какво най-често кара хората да се изследват за алергични реакции? Предстояща интервенция, оперативна намеса или най-честата причина? Да, и това поради опасност от алергична реакция. Много хора, много пациенти, много лекари, стоматолози са склонни да направят едно предоперативно алергологично тестуване, което е задължително, особено при пациентите с данни за алергични заболявания. Също така самите пациенти предприемат често въз основа на симптомите, които имат консултация с алерголог или пък сами си назначават тестове за алергия. Ако нямаме тежки симптоми, случва ли се да пренебрегнем това състояние и може ли то да се влуши? Да, много често, тъй като много от алергичните заболявания не са персистиращи, а са интермитентни, каквато е сезонния алергичен ринокониунктивит, бронхиалната астма,
някои типове уртикария, някои медикаментозни алергии не са ежедневие. Пациентите са склонни да забравят и да неглижират така диагностиката и да опират до консултация в последния момент, когато процесът е напреднал и трудно би могъл да бъде подложен на лечение. Случва ли се да се стигне дори до фатален изход, ако човек не е лекувал алергията си в продължение на години, например? Това по-рядко се случва. Вие, журналистите, първи щяхте да го съобщите. Защо е така? Защото най-често фаталните случаи в резултат на алергия се дължат на медикаментозна алергия към антибиотици, към лекарства за болка, нестероидни противовъзпалителни медикаменти. А това най-често се случва при парентералните, тези, които са за венозно приложение медикаменти и в болнична обстановка, където лекарите, които на първо място овладяват тези състояния, като анестезиолози, реаниматори, лекарите в спешните звена са много добре подготвени за овладяване на остри алергични реакции. Да ни разкажете така за най-често срещаните алергии у нас. Най-често срещаните алергии, това са на първо място алергичната хрема, сезонни алергичен ринит, причинен от полени, персистиращи алергичен, т.е. целогодишни алергичен ринит в резултат на алергия към акарите в домашния прах. Това е медикаментозната алергия, все по-голям проблем поради безразборното приемане на медикаменти, включително и антибиотици. Това е хранителната алергия, топичния дерматит, уртикарията, било алергична, било не. Хранителната алергия с различни провокиращи храни, които са малко по-различни за България. Наблюденията ви към кои храни най-често се проявява алергична реакция? На първо място това е кравето мляко в ранната детска възраст, която алергия се преодолява за радост след една възраст от 3 години или по-нататък. Това са яйцата, предимно яйчния белтък, морските дарове. Все по-често срещам проблем поради честото отскачане до Гърция и консумиране на морски дарове. Това са ядките, като лешници, бадеми. Тук е интересен феномен е поради кръстосаната реактивност с брезовия полен при пациентите, страдащи от алергичен риноконюнктивит. Фъстъците, за радост, не е такъв проблем, както в някои страни, като Англия и Америка, но наистина започва и в България да става така водещ проблем. Много рядко алергията към месо, към червените меса, алергия към соя, алергия към пшеница. Сега ще ни кажете дали тази статистика е правилна. Всеки 10-ти в България страда от студова алергия, особено актуална тема и в зимния сезон. Може ли да се лекува тя? Какво трябва? Каква е терапията за хората, които имат такъв проблем? Студова е малко висок е процента, защото пациентите най-често кръщават студова алергия, воднистата носна секреция при излизане навън и при студено време. Това е нормална реакция на съдовете в лигавицата на носа. Също се наблюдава и при един тип неалергичен ринит, какъвто е възмоторния ринит, но не е студова алергия. Студовата алергия е студова уртикария. Обриви, отоци, силен сърбеж по откритите части на тялото, каквито са ръцете и лицето при излизане навън, също изобщо при намаление на температурата, като прагът на поява на реакции е различен за всеки индивид, за всеки пациент, страдащ от студова алергия. Студовата уртикария е обикновено придобита. Тя продължава няколко години и се самолимитира. Много често зад студовата уртикария може да стои сериозно предшестващо заболяване или пък инфекция, като токсоплазмоза, хепатит С, хив дори, и затова не бива да се подминава с лека ръка и не бива да се неглижира студовата уртикария, студовата алергия.
И съвсем кратък отговор ще ви помоля, защото времето ни свършва. Но напоследък, да се върнем накрая и към COVID-пандемията, казахте, че много често има хора с алергии към медикаменти. Сега, както всички се презапасяват с антибиотици, за да си имат вкъщи за всеки случай, наблюдавате ли ръст на тези състояния? На алергия към антибиотици? Да. Абсолютно. Със сигурност е така, както като алергични реакции от страна на кожата, различни видове обриви, уртикария, която започва след лечение с антибиотици и може да даде началото на хронична уртикария, не са рядко си алергичните реакции от страна на черния дроб, които често се кръщават токсични хепатити. Това за радост те отзвучават след спиране на терапията. Но не бива с лека ръка, а с повишено внимание да се приемат антибиотици. Към тях не бива да се добавят и хранителни добавки, лекарства, противовирусни, противовъзпалителни. Това е един коктейл, който със сигурност води до увеличаване процента на медикаментозните алергии. Както призоваваме често да слушаме експертите. Благодарим ви, доктор Мандаджиева, за този разговор. Надяваме се пак да бъдете наш гост. Благодаря ви за поканата. А ние продължаваме само след малко. Останете с нас. Здравейте отново. Healthy Morning продължава. Колко дълъг и устойчив ще бъде имунитетът, създаден от ваксините срещу COVID-19? Предстои разговор в студиото с имунолога и хематолог доцент Велизар Шиваров. Здравейте. Добро утро. Здравейте и добре дошли в студиото на Healthy Morning. Доста хора са разколебани и продължаваме темата за ваксините относно техните странични ефекти. Вие какво ще ни кажете, вашите наблюдения, какви са имали към момента странични ефекти или алергични реакции или нещо, което да ни притеснява, когато започне масовата вакцинация? С понятието нежелана лекарствена реакция означаваме всяко събитие, което не е желано и което се случва, когато приемем някакво лекарство, каквото представляват и ваксините. Такива нежелани лекарствени реакции съществуват за ваксините. Те са чести, тъй като целта на ваксините е да предизвикват имунен отговор. По това, че се образува имунен отговор, съдим, че има, по това, че има възпаление, възпалението дава такива нежелани реакции. Много важно, когато се говори за профила на нежелани реакции към дадено лекарство, да се знае дали те са очаквани или неочаквани. Всичко, което до този момент е докладвано като нежелани реакции към известните и разрешени до този момент ваксини срещу COVID-19, са очаквани реакции, така че няма никакви притеснения от тази гледна точка. Иначе моето впечатление е, че броя на хората, които не вярват или се позовават на това, че съществуват нежелани реакции, поради това не желаят да бъдат вакцинирани, намалява. По принцип, ваксините, които в момента са разрешени, представляват много минимална форма на патоген, да го кажем, или те са много по-малко, съдържат много малко вещества, отколкото всички други допознати до този момент ваксини. Кои са обичайните странични ефекти при вакцинирането? Най-често са болка на място на поставяне на инжекцията, общо неразположение, втрисане, болки по ставите, всички тези болки по мускулите, понякога главоболие. Брат ми се ваксини, тъй като той живее в Щатите, получи втора ваксина, вече втора доза ваксина. Той каза, че при втората има болка, главоболие, което е отминало за около един ден. Доцент Шиваров, разработването този път на ваксините, на РНК ваксините, каквито са и на Pfizer, и BioNTech, и на Moderna, които вече получихме, са РНК ваксини. Техният път беше доста кратък, доста по-кратък, отколкото досега разработваните ваксини. Според вас, това ли провокира недоверието на хората, въпреки че казвате, че то спада? По принцип, в последните години има недоверие във ваксините изцяло. Не мога да кажа доколко конкретно поради това, че в рамките на една година стигнато до краен продукт. По-скоро това е тема, която се използва от някои хора, които искат да подхранват тези мисли и това недоверие сред общото население. Не знам защо се дължи, на какво се дължи недоверието в
ваксините като цяло. По принцип, много пъти съм казвал и пак ще го повторя, ваксините са едно от най-познатите лекарства. При тях механизма на действие, профила на нежеланите реакции е много очакван и предсказуем, поради това, че имаме голям опит с тях. По принцип, да, ваксините трябва да бъдат много безопасни, тъй като те се прилагат по принцип на здрави хора и те нямаше да бъдат разрешени, тези РНК-базирани ваксини нямаше да бъдат разрешени за употреба, ако съществуваше съмнение, че те представляват някакъв съществен риск за здравето на хората, на които се прилагат. Но твърде кратък ли беше наистина пътят? Или на нас така ни се струва, защото до момента ваксините се разработват за години, за много по-дълго време? Зависи какво мерите като начало на една ваксина. Вие казвате, под една година вече има няколко прототипа на ваксини, има готови, започна вакцинацията почти на всяко. По принцип, има няколко предпоставки това да се случи. Първо, че клиничните проучвания са така организирани по такъв надзор и под специален надзор, да може да се крати периода между различните фази на клинични проучвания. Друга предпоставка това да се случи, че имаме и това да се случи, и да бъдат проведени основните проучвания, които водят до регистрация, това са фаза 3 проучванията. Фактът е, че има висока циркулация на заболяването в общата популация. В фаза 3 проучванията, които са проучвания за ефикасност, т.е. да се покаже, че ваксините не просто са имуногени, което се доказва в първите две фази на проучванията, а че те водят до реално до медицинска полза, т.е. по-малък брой заболели за определен период от време спрямо хора, които не са вакцинирани, е необходимо да има много заболяващи в популацията. Ако заболяването беше рядко и не бяхме в ситуация на пандемия, нямаше да се набират случаи толкова бързо в рамките на 2 месеца, които да доводят до статистическа значимост и да могат да докажат демонстративно и категорично, че има разлика между двете групи. Ако беше заболяване, което е инфекциозно и протича рядко, и отнема много време да се набират събития в тази популация, това нямаше как да стане за 3 до 6 месеца. Така че, по принцип, аз не съм учуден. По принцип, организацията на тези неща е много развита вече. Комуникацията позволява много бързо да се обменят данни, така че всичко това са предпоставки, които ни позволяват да стигнем в рамките на една година до краен продукт. Вие вакцинирахте ли се вече? Или? Аз имам поставена първата доза, да. Да. На какъв принцип според вас трябва да избират хората ваксина и как ще избират? Имаме Pfizer и Moderna, сега очаква се AstraZeneca. Вие като специалист, аз как смятате? Аз съмнявам, че ще има ситуация, при която човек ще има избор. По-скоро, както вървят доставките, според мен, всеки ще бъде ваксиниран с това, което е налично към момента, в който дойде неговият ред. Не мисля, че ваксините по това, което... По принцип смятам, че... Не смятам, сигурен съм, че критериите за регистрация на която и да е ваксина ще бъдат еднакви. Така че всеки продукт, който бъде достъпен на българския пазар, или на пазар, може би е грубо казано, но достъпен в България, ще бъде еднакво ефикасен и еднакво безопасен. Така че това, което е налично в момента и е доставено за българската здравна мрежа, ще бъде приложено. А какво ще се случи, ако няма достатъчно дози, например, за да се поставят втората доза от ваксините, когато вече има поставена първа? Има ли такава опасност? Доколкото знам, българското правителство е взело мерки, така че втората доза на всеки вакциниран с първата е осигурена, да, и се пази, тъй като и периодът за съхранение не е чак толкова голям, той е в рамките на един месец. Така че предполагам, че такава опасност не съществува. Защото знаете, че имаше логистични проблеми, не само в България, в цяла Европа. Имаше дори спекулации за това, че ще се поставя втора доза от друга ваксина. Не, това е абсурд. Няма да се случи, никой не би се съгласил. По-скоро имаше разговори дали не е по-добре да бъдат вакцинирани много хора с по една доза, с прежимцата да се отложи втората доза. Но това предполага много добра логистика и да е сигурно, че ще има дози за поставяне на втората, което поне в България, доколкото разбирам, този въпрос не стои, което по принцип е също правилно. Така че няма еднозначно мнение по въпроса и няма еднозначно решение. Сме избрали да се придържаме стриктно към това, което е разписано като регистрация на продукта, което пък
съществуващото недоверие и склонност на българското общество да поставя всичко под съмнение, може би е по-правилният подход. Ваксините предпазват да не се заразим с COVID или да се премине по-леко през евентуално заболяване? Предпазват човек да не се разболе. И това е първичната крайна цел, се казва, на клиничното проучване, което води до регистрация. Броят на случаите, които са регистрирани с COVID-19, е след огромно количество по-малък от този, който е с хора, които са ваксинирани. От AstraZeneca заявяват, че гарантират, че ваксината им дава 100% защита срещу тежките форми на вируса. Защо срещу по-тежките форми? Как го тълкувате? По принцип, в клиничните проучвания няма регистрирани тежки форми на хора, които са в групата, която е получила ваксина и са се разболяли. Така че това показва, че дори човек да се разболее, вероятността да протече тежко е минимална. Това не означава, че няма да има случай, при който човек е вакциниран, но няма да се разболее или че няма да протече тежко заболяването. Още повече при положение, че се вакцинират милиони хора. Дори редките събития, малките вероятности стават откриваеми при масова вакцинация. Просто не всеки човек отговаря, не всички хора ще изградят имунитет. Все още няма информация в какъв времеви период ще трае ваксината. Със сигурност стерилизиращ имунитета, който пази да не се разболеем, предполага наличието на вирус неутрализиращи антитела, каквито поне за ваксината на Модерна са доказани, че съществуват при част от хората, които са вакцинирани в първите фази на вакцинацията отвъд 6 месеца. Колкото повече време минава, толкова повече данни ще се натрупват. Но по принцип моето усещане е, че ваксините ще имат стабилен... Дълготраен ефект. Всичко е въпрос на дефиниция. Какво разбирате вие под дълготраен? Със сигурност над една година. Да не трябва да се прави всяка година регулярно, както противогрипната ваксина. Има ли възможност да се стигне до това? Да трябва регулярно всяка година да си правим ваксина срещу COVID? Ваксините, с които правите аналогия, се правят поради това, че има вариация в щамовете, които циркулират. И кръстосната реактивност между различните щамове е различна. Тук целта ще, ако се наложи нова ваксина, трета вакцинация, например, е да се на помпа, да го кажем, или бусне на жаргон имунитета, така че той да продължи още по-дълго. По принцип има такива ваксини, които се правят на 3 дози. Първи ден, първи месец и 6 месец, ваксината срещу хепатит Б, която пък предполага след известно време за хората, които са изложени на по-голям риск, примерно здравните работници, се проверяват дали съществува имунитет, примерно също таки правилно на хепатит Б, защото тя, пред мен, е доста демонстративен случай. И тогава при тези хора се налага поставянето на още една или в някакъв период от живота им на последваща доза. Но пак казвам, всичко това зависи от доколко заболяването също е контролирано. Ако много хора се вакцинират, дори да има хора, които имат по-краткотраен имунитет, ако ние поставим под контрол заболяването, ако то стане контролируемо и това, което се открива и се наблюдава отделни епидемични взривове, които ние вече поради развитата здравна мрежа можем да контролираме добре, да изолираме, изолираме контактните, ще стане много по-лесно за контролиране. Смисъл е точно това на вакцинациите. Контролируем ли обаче? Колкото се може повече хора, за да можем да контролираме дори при нови епидемични взривове заболяването. Контролируем ли COVID-19, защото и в момента чуваме, че има нови щамове, включително този от Южна Африка, поправете ме ако греша, включително този, за който беше подаден сигнал от Великобритания, вероятно има и други непознати. Вируса мутира паралелно на много места по света. Това, което по принцип е притесняващо при щамовете от Великобритания и от примерно от Южна Африка, е, че и двата съдържат по една мутация, която засяга една от аминокиселините в структурата на този спайк протеин, която участва пряко в взаимодействието с рецептора на повърхността на клетките, които биват заразени от вируса. И това показва първо, че тази аминокиселина е важна.
и показва, че факта, че се случват една и съща мутация, бива селектирана на различни места по света при еволюционен процес, който протече паралелно, показва, че тя е от значение. Притеснителното е, че това е една стъпка по-напред в еволюцията на вируса. Днес е една, две, три, четири мутации. Ако се събират повече, голям брой мутации, засягащи този регион, съществува вероятност теоретична, съществуващите в момента ваксини да не бъдат ефикасни. Само че поне на този етап е доказано, че тази мутация не води до резистентност или към ваксината, ваксините, които съществуват. Така че на този етап няма основания за непосредствена тревога. Има основания да сме наясно, че еволюционният процес във вируса протича както се очаква. И затова, между другото, е важно да бъде контролирано заболяването и тези епидемични взривове, ако се случват по-нататък, те ще бъдат проверявани със сигурност дали се касае за нови щамове и те да бъдат контролирани. Може ли вакциниран човек да бъде преносител на вируса? Според мен това означава той да бъде да контролира за вирус така, че да не може да се разболее, но да го разпространява. Според мен това е много, много малко вероятно. По-вероятно е да има хора, които не са изградили никакъв имунитет, те да се разболеят и те да разпространят вируса, но пак този процент е със сигурност едноцифрено число и то под 5. Поне с регистрираните на този етап ваксини, поне в първите няколко месеца след поставяне на ваксината. При тест за антитела, възможно ли е човек да е преболедувал и да няма? Да, възможно е. Много хора преболедували, при които е била доказана със сигурност, че има вируса в техния организъм, не се роконвертират, т.е. не образуват антитела. Така че това може да се дължи на много фактори, както на самата имунна система на организма, така и на количеството на вируса, с което е бил инфектиран човек, и на други куп други фактори. Разликата с ваксините е, че ние прилагаме дозиран стандартна доза продукт, който знаем, че при над 95% от хората води до еднотипен имунен отговор, който е протективен. Значи не можем да сме сигурни, че всеки, който е преболедувал COVID, има изграден траен имунитет и не можем да сме сигурни колко дълго продължава този имунитет. Да, това е категорично. Но има данни, че имунитетът след преболедуване е сравнително траен. Т.е. също вероятно трае повече от една година. Зависи ли колко тежко е прекаран коронавируса наистина? По-вероятно, ако човек е прекарал по-тежко вируса, заболяването има по-изразени клинична си картина, толкова по-вероятно е той да бъде по-протектиран по-дълго време. А колко време трябва да изчака човек, който е преминал през COVID, за да се вакцинира? Имаше информация за 3 месеца, след това и за повече от 3, за 6 месеца. Толкова ли дълъг трябва да бъде периода? Няма, няма единно мнение по въпроса, няма и научни данни, на които човек да се обоснове. Единственото са спекулации, че по принцип протективните антитела падат с полуживотът им, ако се смята, че е средно 21 дни. Вероятно е по-дълъг. Има данни, че е по-дълъг в този случай. Така че по принцип, ако човек има добър антитела в отговор след преболедуване, вероятността той да бъде протектиран е много голяма в първите 3 месеца. Така че за него непосредствена опасност вероятно не съществува в първите 3 месеца и тогава, ако не желая, може да не се вакцинира. Но по принцип няма противопоказание да го направя. Възможно ли е според вас да стане задължителна имунизацията? И при какви условия? Според мен при тези обществени настроения това не е възможно. Така или иначе вакцинациите, които са задължителни в България, по света засягат повече детската възраст. На този етап тази вакцинация не е задължителна. В смисъл, тя не е разрешена за приложение в детска възраст. Така че според мен сме твърде далече от този разговор. Смятам, че много хора ще озреят за мисълта, че с набирането на все повече и повече случаи на вакциниране, ще озреят за мисълта, че по-добре да се вакцинират и си спестят едно главоболие. Ще се убедят, че вакцината не е по-опасна, от която и да е друга вакцина и че носи повече ползи, отколкото потенциални рискове. За момент
момента сме все още в началото на вакцинацията, но накрая кажете ни вашето мнение. Има ли в списъците до момента, в началната фаза на вакцинацията, хора, които са пропуснати? Групи от хора, например учителите, които според вас трябва да бъдат вакцинирани, а всъщност все още не са. Учителите, колкото знам, са втората група, която ще бъдат вакцинирани, така че не може да се говори за пропускане, просто за приоритизиране на проблема и на максимално ефикасно използване на ограничения на този етап, ресурс, който разполагаме. Но смятам, че България има шанса, благодарение на това, че част от Европейския съюз да получава сравнително рано и сравнително в пропорционални количества, колкото да се спекулира също по тази тема, ваксини. Иначе смятам, че ако България беше сама в тази ситуация, ще да бъде много по-трудно да набави необходимия брой ваксини, ще трябва да ги набави на много по-висока цена. Просто защото сме малък пазар и за никого не представляваме интерес като пазар. Благодарим ви, доцент Шиваров, за този разговор. Надяваме се пак да бъдете наш гост. Тема в развитие. Благодаря. Аз се благодаря. Надявам се да сме били полезни на вашите зрители. Това е краят на днешното издание на Healthy Morning. Бъдете отново с нас и утре. Бъдете здрави. Довиждане. Приятен ден.